Oče náš, ľubovta. Oče náš, който си на небесата, изпълвай с любов сърцата. Името ти светло да свети, царството ти да се въдвори. Волята ти свята да звучи на небето и по все земи. С милостта си блага ни дари, дълговете наши нам прости. Светлина в душите ни прати, да простим на всички ни очи. И в мигове на изкушение, проводи ни Твоето спасение. Господи, в живота Ти цариш, Твоя е силата да оживиш, славата на любовта да възкресиш. Води ни в новия живот, в светъл век веков. Амин.